Само ви казвам да изчакам да запалят те. Да се завъртят, да запалят. Ако те запалят, какво няма да чуват? Да, ама те вече са на ход, разбираш. Ама те са на ход. А сега са колкото и да са връзани към мрежите. Не мога да стигне. Дали са само две мрежи на камата? Кой да ти каже? Най-вероятно само две. Виж как е така мрежата. Значи да смрежа по-малко риба няма. Аз ти предлагам да атакуваме. Вили. Чакай, знаеш какво, насочват се към носа, те там долу ще ги видят. Виждат ли? Не. Там няма да ги видят. Това е абсурд. Те са зад носа. Не, ако се набият още навътре. То ако се набият още навътре, още по-хубаво. Аз точно те искам. Те се набиват там към заливчето. Добре, ето единия край свободен трябва. Единия край на камък. Нищо долу. Ако тръгнат, ще падне гонене. А лодката е 15 конета, но е тежка. Нашата е 10 коне, много по-лека лодка. Въпросът е да ни излизат от тук. Въпросът е да ни излизат от това. Защото на това, която тяхна зона. Тяхна зона, нашата лодка... То няма значение, то после ще са приказки и разправи, то ти ясно. А с дансаджиите се оправя. Ако някой създаде проблем, това е само данс. Ох, че го шараниш. Разправи, вече няма какво. Чакай, бе, те данс какво общо имат се зони? Данс имат общо... Стратегически обекти. И режимен обект. И те контролират охранителния режим фактически по линията на ДАНС, се режи охраната и въобще разбира, изпълняват редица мероприятия по охраната на този язовир за недопускане на хора. И в техническата зона е забранен достъп. Аз не знам това колко влиза в техническата зона, защото той е особен язовир. Това е втора зона. Тук, нали така? Да, той е малък язовир. И фактически третата му зона опасва. Чак горе. Ама чакай сега, големия зор е първа зона, бе. Големия зор е първа зона. Първа зона. А не втора. Да, първа зона. В първа зона. А те са във втора. Ти ще свършат мрежата. Да дам ли газ? Още събират. Събират майка му. Значи те стада мрежа, малко ли бъде? Бързо е сега. Да. Пеца, давай газ. Право върху тях. Право върху тях и да не мърдат. Айде. Вижте ли ще реагират? Реагират ли на звука? Реагира. Още не реагира. И сега ще видим как ще реагира. Още нищо. Почва да се послушва. Видя лодката. Гледа. Гледат и събира. Те с не виждат ли? Не виждат. Този вече видя лодкаря. И двамата видях. И продължава да събира. Баси наглед се, баб. Те са страшно тъпи копелета, бе. Ще бъде Ясно, намерен. няма значение. Ама ние прилагаме записа. Пеца, чуваш ли ме? Иван да се представя. Яра да се представя по реда, по който трябва да бъде. Яра да се представя по реда, по който трябва да бъде. Иване, представя се по устав. Представя се по устав на място, никому мърда, ние ще кажем какво да прави. Чакай още малко, бе. Виж филма какъв е. Не, филма продължава да го снимаш. Ти продължава задържането, представянето на Яра, всичко снимаш. Те са верно много нагли типчета. Нагли са. Значи имат крила тия, да знаеш. Те се чувстват толкова... Сега.
Пеца, чуваш ли ме? Да. Изкарайте ги на тая поляна, на която пускате доктора и чакате там. Петко, чуваш ли ме? Разбрах. Ключа от това, ключа от лодката. Ключа от лодката. Ама ти как ще да ви кажа? Пеца, лодката се връзва тяхната на място и хората излизат навън, без нищо да барат. Ключа на двигателя при тях. Обажда се на началника се. Ако нека се обаждат. Чакай сега, Сашо. Петко в Баевци беше, нали? Да. Полицията. Ще излизат или ще се дърпат? Това с началника. Саше, една кола може би към Баевци да тръгва полека, защото значи, това са хората от стената, 2 мрежи, доста риба, сега почват да се правят неинтересни. Ние снимаме обаче абсолютно всичко. От излизането до задържане. Ами сега ще ги изкараме там на едно място на Баевци. Рибата Да. ще какво правиш? Дай ми телефона. Дай ми телефона началника. Чакай само още само секунда, стой така на телефон. Петко, трябва да ги изкарате на поляната живи мъртви, разбираш? Разбрах. И да не се правят на интересни, защото ще стане дебело. Разбрах, няма проблем. Значи на Баевци. Нали знаеш кое е Баевци? Така, аз от тук тръгвам и ще чакам вашата кола на Баевци, на разклона на Баевци. За да ви заведа... Значи трябва да е нива, защото там по черни пъти ще се движиме, да знаеш. Ок, айде. Пеца, чуваш ли ме? Пеца, чуваш ли ме? Какво става, бе, майка? Станцията. Чуваме ли се? Чуваме ли се? Да, чувам се. Излиза на поляната. Значи, може спокойно да им кажеш, че всичко това е снимано, всичко е заснето, този е материал и той ще отиде при началника на ДАНС в Търново. Ти тръгна. Ай, момчета. Да ги им скапят гумите. Айде, пичове! Айде! Виж сега, дори нищо да не стане. Скандала, бе, скандал. С тях ли си? Не, той не беше в лодката. Двамата бяха в лодката, после дойде той с друга лодка. Двамата господа бяха само в лодката. След... Не, тя замина, после го докараха още. Ами, Ти кой си с лилавото? Емил Мича се казвам. Какъв се явяваш? Началник на язовира. Сидон трябва да носим в Търново. Или на старши. На старши си, да. Толкова, защото... Стефан, има ли дом? Децата Има ли дом социален? Добре. Да. Точно, разбрах. Да, разбрах. трябва да отидем с тях. Ясно, разбрах. Ясно, разбрах.
Чакай да извада да ги наредя. Ще го документирам първо. Да бе, точно така. Точно, на другия. Ок, няма никакъв проблем. Само ще запиша брой. Няма бе. Да. Ок, разбрах. Айде. Няма. Разбрах. Няма проблем. Айде. Да ги изкарат всички. Да. Чакай. Не ги такова, не приберем мрежите, защото трябва да ги дължината и мерим. Няма тайна. Лиме там? Докато свършим тия неща. Или после? Добре, ние без това работим сега по въпроса, нали? Какво чакаме? Не да се Едно уточняване изчакваме. Едно уточняване изчакваме. Няма да чакаме. Не, уточняване. Влезем ли да провериме за други мрежи? Трябваш тук. Добре, аз ще ви трябва и някой от тогава с... някой. Един метър ще вземем. Ще направим. Начало. Тук. Айде, снови сега. Що е пуснат? Актове ви вземате си, конфискувате всичко, както и по ваш канон, закон. Уведомявате се там ВИК. Заповядайте там при колегата. Не, ти трябва да се притесняваш. Кажи. Да, абсолютно. В кое? Така ли? Ага. Нищо, чакай сега, него те първо ще го почвам, нека да приключа. Тук те първо ще го почвам него. Ма да стои да чака. Да,